клип, където ще си вземем последните 12 пици и 8 рандом стар дропа и един Legendary. Започваме първо с 8 рандом. Но преди да започнем това видео, цъкнете лайк бутона и се абонирайте за канала. Първият стар дроп, супер, 30 крейто, епик. Супер. Това е трети, четвърти, пети, шести, седми. Второ нищо не си панто 8 рана стар дропа. Сега ще отворим и легендарния стар дроп. Legendary стар дроп. Моля ти се, нека брор. Legendary стар дроп. Затварям се, че те не гледам. 3, 2, 1. Защо стар пауър? Ми хора, дойде времето, където да си взема последните 12 фрей пици. На мен много ще ми липсва ето този. Ето този авент, целия. Естествено имам стар пауър. Аз нямам никакъв стар пауър. Да видя колко пици имам, дали ще мога да взема нещо. Аз мисля да си изхарча всичките пици, ама ще изчакам да видя другите оферти какви ще са. Искате ли? Аз ще почна да игра с броерите, ама от долу нагоре. Така, скенджи, и това е това, хора, пишете надолу в коментарите, аз не знам кое. Аз съм в един много готин клуб. BG Best има само едно място, но трябва да имате 30 000 за да влезете. Аз имам 33 000. И съответно трябва да напишете за този клуб. Ще изчакам малко да го видите. И сега ще ви прочета какво пише. Бъдете активни, ако не сте играли от 5 дена, ще бъдете кикнати. Който не е играл на Мега Пик, кикваме. Това са словета. Леко са ми странни, но... но то само френд. Това е много добър. Brawl Stars според мен. Сега ще ви покажа при френд. Пак ли имам проблем с френдовете? Ето френдата Claire Edit. Имам проблем. За този клуб не мога да влезна, защото е 35 000. Точно се отново на Brawl ще се оправим. Ще играя с всичките си 85 броуъра. В Slide Tier вчера го махаха, изиграх си последната игра. Много гадно ми стана. Не мога да ви опиша какво чувството. Просто този броуър беше изключително невероятно. Така, той сега не видя. Не тръгне! Карал, то не мога да прави нещо. Той ще започне да се вика. Браво, Стю! Ще ни бият. Хора, загубих с Кенджи. Така му го сложим. Следващия броуър, който ще играем е
Да, съответно, ети два броя ромостати, почвам с фейма. Това ще ми отнеме много време. Така, вземаме така. Имам всички скинове на кота. Не е бургера, не е бургера. Що включих бургера? Защо включих това с бургера? Has it really come to this? You aren't kidding around, are you? But I'm a cat. Oh, finally some rest. То крокодиля със сигурно пробва предизвикателство с рандом броя. Порно не се държа. Сопа бе, мака. Cat's out of the bag. Start running out of lives. Другото хора би ми е много богата на скинове. Friends forever. Was this ever fun? Meow. Sorry, got caught up in the moment. Аре, скутака понеди. 32 купи. 39. Бе. О, скина Санджи. Calm down, everyone. Слипни Санджи. Човека Санджи я взех от Legendary Star Drop пасва. Продукта. Разпочвам продукта. Всичко на продукта. В принципа си игра с броуъра, които са много тегави. Броуърите смисъл наскоро си взеха много броуъри. Наистина. Всичко е тук за всичко. Карал, какво направи наша? Направо се справи. Нещо се става. Ударя, карале! Не си по-добре. Браво, бе, Кенжи! Браво, бе, Каралчо! Ай, хора, гол! Гол, хора! Какво ви казах? Яре, 30... Първо ли ще мога? Не знам.
Следващия бrawler, с когото ще играем, е Честър. Честър, може би повечето хора знаят, че ми е любимия бrawler. Просто Честър съм го мечтал от както излизам, тогава не играх в своя период. Има един скин на Moondrayer Mole, сигурно го знаете. И се чува дали не си го знам. Опа. Не го с Честър. Просто аз как имам извървя в тази. Той даже не се учи. Аре, аз ще им съпътвам. Няма го. Човек, аз направих нищо. Буквално даже на сега ще активирам един супер. Буквално аз съм стърплер с много лакива и с много мирни и с буквално никакъв. Съвсем просто ще вкарах в глава. Аре. Към паса, между другото хора, паса утре ще свършва. Много хубав сезон беше това. След Честър кой е бrawler? Search. И почвам. Това видео ще отнеме доста време. Хора, аз тези неща ги правя за вас. Защото това буквално ми е като дефиле на скиновете, ама си ги на един от най-странните мапове. Space от Bull. Са джекито. Знаете ли хората повечето как... само проверявам колко батерия. Знаете ли как... По принцип аз понякога на Джеки казвам Джеки Чан. Опа! Майко мила! Опа! Ти стреля? Браво, бе! Няма гол! Дай! О! Браво, Джаки! Филмето не знам какво прави. Гледай. О, на тук върху. Не ще го ще направи Джеки Чан. Между другото хора, пишете ми долу в коментарите кой на вас ви е любимия бrawler. Мен лично любимия бrawler е Честър. Честър върху ми е любимите герои. Не съм чакал да ми се падне толкова много време и накрая се свърши за него. Просто... Това се затвори. Това си затвори играча. Не ще това направя така. Ма това как си затвори играча? Така... Взимаме мехниката, нямам никакъв скин. Пишете ми хора долу в коментарите дали да си взема този скин. В смисъл ще си взема нещо, защото така искам да си схоба просто.
Днеска пицата и утре просто искам да видя. Това просто ще се махне. Не се отворя хел. Може да се отворя, да. Може да се отворя. И между другото е много силно. Един приятел я дигна на макс тир, дам са сам. Дам ти един пас. Еди, хвърли се за тази стопка, моля ти се. Гол, моля ви. Моля ви гол. Добре. Филип! Майко! Моля ви гол. Дай се ще пише. Гол! 2-0. Почти не сме на 20. Следващия отбор е Амбър. Да признали нещо. Амбър не е целите герои. Аз ще играя само на Brawl Ball, защото в Brawl Ball трябва да вкараш това. Хора, пишете ми долу в коментарите кой беше най-харесният гейм от този сезон. На мен ми беше Brawl Hockey. И според мен трябва да си го сложи като задължителен мод в Brawl Does anyone have a fire extinguisher? What? I'm still on fire over here. This is fine. Found the fire exit. Anyone have a fire extinguisher? Нямаше как. Това ще е много трудно предизвикателство, вече сме към 20 минута. Не си как ще повешна човек. Айде, Санди ще пробвам. Санди ми е изключително много добро, раз по-рано може да ви споменава в видеото, че ми се падна от Legendary Startup наистина хора и кит. Значи ти два броя да съм направили от Legendary-то. Просто не знам какво. Аз просто гледам някакъв нещо, кой е това. Това не съм ги бил. Не съм някак. Много щастлив съм така, човек. Това да си спорах много рели по едно и също време.
MGT. Макс. So tired. Нападение в атака! Минус 30 за гол. 2000 овца просто. Сулейман няма да стане. Гледа, човек, тя ми се захвърли наведнъж. Не се хвърлите срещу Борор, който... Да не е получил, докато търса. Пускам коро, нямам никакъв скин, но на Спайк след малко. На Спайк просто, Спайк мисля, че ми е един от героите с OG неща. Пишите ми тук в коментарите също на вас от... Кои стартове ви харесваха повече, Дамоник или другите? Или Ангел? А вече ги забравям. Те станаха толкова, че... Аре, Лаури. Пускай си, брат, що? Аре, пускай Лаури. Знаеш какво се прави, бе? Знаеш какво се прави? Сенто Висан се вижда къде е. Гол. Откаш правим гол. Аре, пусна ми, брат, че ти да помощ. Това беше много готин гол. Какво скачам? Гол, виктори! Така, Dark World Spike. И логма Спайк, сложил съм си за сега този Спайк, но ме тези хора. Какво гледайте как е направен Dark World. Така хвърля някаква топка и тя. Просто не изглежда да нещо готино. Така, почваме с Спайк на Bulbul, Dark World. Ще направя някакви отделни части, защото това ще е първа част на игра с бровари. Другата част ще е игра с митик бровари. Епик и така нататък. Бита не знам, ще направи нищо. Аре да видите. Бран. О, ще спусна тук. Забличките. На забличките вземам по 1000. Чакай, той да не спусна. Аз какво правя с такъв като не учи. Хора, това беше всичко от първа част на игра с бровари. Това ще е първата част, къде ще игра с легендите, а другата ще игра с митици, където имам всички митик бровари. Според мен лично най-слабия митик бровар именно Оли, но ме ще трябва да взема. Те знаете ли, що са го направили 25 лева? Защото няма безплатни 80 джема. Супер сейл! Преди ви имаше 80 джема, сега къде ви изчезнаха? Я кажете. Имаше преди 80 джема. О, лап. Хора, 3 джема, лап. Това е много, да. Но джема да се не спести да се да 3 джема.
по-фаря набързо ще ви покажа колко скина въобще имам. Сега ще ги сметна. 62 скина Rare, 47, 62, 47, 9, 109, 109, 144, 144, 146, 148, 149 часа всъщност, защото и сърч. 149, 154 скина. What is bringing out the destruction? 154 скина. Много добре чувствах това. Пишете ми нещо в коментарите, дали си взема и то сладък скин на мол. Буквално повечето знати игри, където влезеш в една кола, слади един VR и пред тебе на един екран и ти там играеш. Точно това е Moondrail Mall. Аз че скинове хром, между другото съм събрал много. И хора, това беше всичко от днешния клип. Цъкнете лайк бутона и се абонирайте за канала от мен. Чао!